Добър ден, започват новините в един. Аз съм Асен Манасиев. Руският посланник у нас е Леонора Митрофанова на разговор в Министерството на външните работи. Тя беше извикана след като стана ясно, че журналистът Христо Грозев е обявен за издирване от Руската федерация. По думите му, за последно той е бил в Русия през 2016 година, за да обучава студенти. От тогава има черен печат и забрана за влизане в страната. Всичко по казуса до този момент обобщава Михайла Карабельова. Добър ден. Очаква се днес руският посланник Леонора Митрофанова да се яви на среща тук във външното ни министерство. Все още няма официална информация в какъв час ще се случи разговора. Тя беше повикана след като стана и ясно, че Русия обявила за издирване журналистът Христо Грозев заради негови разследвания. В първото си интервю пред Нова Грозев заяви, че се страхува за живота си и посочи, че последно е бил в Русия през 2016 година, за да обучава студенти. От тогава има забрана за влизане в страната, получил е и черен печат. А според експерти, издирването на журналиста е символично и няма повод той да получи охрана. След като стана ясно, че Христо Грозев е попаднал в поле зрението на руските служби, журналистът призна, че се страхува за живота си. Страхувам се от това, което на руски наричат ексцес на изпълнителя, т.е. някой, който ще реши да свърши на своя глава услуга на Кремъл и да причини или смърт, или да се опита да ме отвлече. Грозев предпочете да запази в тайна точното място, където се намира, и обяви, че реакцията на България е закъсняла. Българското правителство би трябвало веднага, в същия момент, в който получава тази информация, да се свърже с, ако не с мен, то директно с руския посланник. Пред Нова експертът по сигурност Николай Радулов обясни, че специалните ни служби нямат нужните механизми за защита на журналиста. Много крайни случаи, когато има пряко разпореждане на управлението на държавата, би могло да се предприеме нещо свързано с обезпечаване сигурността на български граждани, заплашен по този начин. Това, което би могло да се направи, е да се задействат всички възможности за координация с европейски служби за сигурност на различните държави и да се подпомогне той да получи необходимата защита. Това не значи обаче, че той ще получи физическа защита. Според Радулов няма повод Христо Грозев да получи охрана. Това, което е направено, е чисто символично. Вкаране в един специализиране в Русия. Това не е обявяване от Интерпол. Дори когато става дума за политици, се провежда предварителен анализ на заплахата и тогава се определя какво да се случи. Вероятно, ако беше в България, би съществувал механизъм Националната служба за охрана да поеме неговата защита. Вчера от президентството обявиха, че вече са предприели мерки, за да гарантират сигурността на Христо Грозев. Все още няма реакция от страна на служебната власт. Заради почивните дни около Коледа, днес кабинетът се събира на заседание, на което се очаква да бъде обсъдена и темата с издирването на журналиста Христо Грозев. Информация на Михайла Карабельова. Благодаря. Продължава издирвателната акция в Пирин. Планински спасители се опитват да открият следа от 69-годишния мъж, който е в неизвестност от понеделник. Той е опитен планинар и е тръгнал сам с добра екипировка. За последно е подал информация, че се намира в подножието на връх Вихрен. Заради лошото време в планината, късно с нощи акцията беше прекратена. Тази сутрин екипите се отправиха към подножието на връх Вихрен. За издирването те използват и дронове. Ако зимата настъпи, много ще не затрудни. Първо, с опасния, там е много лавинен опасен район. Второ, вече няма нищо да се вижда. Не е възможно да участват кучетата поради няколко причини. Първо, много е далече горе. Те ще се изморят, като отидат горе, няма да могат да работят. И второ, там е много опасно за тях. Районът е много голям и ако дрона ни помогне, ще стане по-бързо. Иначе улите са много, опасни са. Един по един, ако вземем да ги търсим, това ще ни отнеме много време и много рискове за нас. Много е заледено горе, издухано, улите са слити с камъни. Това означава, че едно подклъзване, едно падане. Изчезналият в Пирин 69-годишен мъж най-вероятно е тръгнал или по Джамджиевия ръб, или по източния път. Това предположение направи в ефира на Твоя ден преподавателят по спортно катерене и туризъм, доцент Кънчо Долъпчиев. За изкачване на връх Вихрен в тия условия трябва да има ледокоп или пикел. Или най-малкото да бъде със щеки в ръцете, защото сегашните условия са много неприятни за движение. Липсата на сняг. Предполагам, че той е тръгнал или по Джамджиевия ръб, или по Джамджиевия ръб, или по източния ръб.
Това какво значи? Това по-лекия маршрут или по-тежкия? Това са трудни туристически маршрути. Джамджиевия ръб има пасажи, където трябва да имаш котки на краката или поне да си вързан, но задължително с ледокоп. По източния ръб задължително трябва да имаш ледокоп. Иначе едно подхлъзване, наклона е повече от 40-45 градуса, голям наклон. Ледокоп или котки, казвате си технически. Да. Това са едни технически трудности. В същото време има много случаи в планината, когато дори движейки се в група, някой с сърдечно заболяване получава инфаркт или инсулт и умира в ръцете на тези, които са около него. Едно от важните условия е да не тръгваш сам в планината при такова време. Мъжът, задържан за жестокото убийство на 4-годишно дете в Хасково, е бил дрогиран и пиян, съобщиха от полицията в града. От извършените му проби е констатирана употреба на амфетамин и метамфетамин, както и на 0,95 промила алкохол. Убийството беше извършено на бъдни вечер в хасковския квартал Република. По тялото на детето са установени следи от насилие. Задържаният мъж е пастрок на момченцето. Окръжната прокуратура му повдигна обвинение, а окръжният съд постанови той да остане в ареста. 10-годишно дете шофира учебен автомобил по улиците на Враца. Това става ясно от съдържанието на видеоклип, заснет от случайен водач, който забелязал малкото момче зад вулана. До него седял възрастен човек. Оказа се, че той е дядо на момчето и е инструктор. Позволил е на детето да повърти вулана, защото той искало да си направи селфи за Коледа. След като клипът стана обществено достояние, дядото инструктор е санкциониран с акт, но въпреки това той не смята, че е направил нещо нередно, защото автомобилът е оборудван за обучение на неправоспособни водачи. При цялото време контролирах процеса на движение на автомобила, както с всеки един курсист искам да подчертая, че автомобилът... Тоест, вие смятате, че не е било опасно нито за детето, нито за вас, нито за движението? Еми да, разбира се, автомобилът е учебен. По смисъла на закона бих следвал да бъда виновен, ако карам обикновен туристически автомобил с него, без необходимите средства, аз не виждам къде е нарушението. Плюс това, ние като сме се движили с автомобила, движим се на първа и втора придавка. Аз превключвам, аз натискам педала на съединителя, аз контролирам изцяло скоростта на автомобила. Той само стои и държи волана. Просто се кефи. С 30% са поскъпнали яйцата у нас от началото на годината. Причина за повишението са увеличените цени на електроенергията, горивата и фуражите. От бранша очакват производителите да намалеят и настояват за адекватна помощ от страна на държавата. По-голямата част от произведените яйца в базите на Иван Ангелов от Пещера се изнасят за страни от Западна Европа. Обяснява, че процесът на поскъпване на продукцията у нас е започнал много по-рано. Няма нещо, което да не е скочило. Суровините за производство на храната, течните горива, електроенергията, опаковъчния материал, компенсацията на инфлацията, на работните заплати, транспорта. От Асоциацията на промишленото птицевътство обясняват, че само за година цените на фуражите са скочили от 600 на 1200 лева за тон, което е 100% инфлация, а токът е поскъпнал с 300%. Според проучвания на Асоциацията, 10% от производителите у нас вече работят на загуба и следващата година ще са принудени да затворят. Затова настояват държавата да осигури кризисно подпомагане. Компенсации получаваме, но компенсация до определен размер. И ще изискваме по най-бързия начин правителството, било то служебно или редовно, да покаже неговата позиция. Поскъпването на яйцата се усеща и в магазина на Валентина Колева. Ами последните 2-3 месеца много драстично. Всяка седмица стотинка нагоре от предишната цена. От 20 стигнахме до 38-40. Не само яйцата, всичко тръгна нагоре. Всички хранителни стоки се увеличиха. Значи домачите са 4,50, краставиците също. Цената на доматите колкото килограм пържоли. Не знам, доматите обаче, вижте, сиренето, кашкавала, то е по-скъпо от месото. Не е ми два пъти, три пъти по-скъпо. Те пържолите и те понапреднаха така, обидиха се за ниската си цена и те също дръпнаха нагоре. За сега поне производителите на яйца успокояват, че до края на годината не очакват нов скок на цената им. За новините на Нова, Богой Бекриев.
Започна премахването на част от цистерните на товарната композиция, която дерейлира в Сърбия. То ще продължи поне няколко денонощия, а до тогава ще остане в сила и извънредното положение в Пирот. Властите отвориха и магистралата, която води към Белград, но кметът на града заяви, че пътят ще бъде затворен отново при изтеглянето на опасните цистерни, които се обърнаха и от които все още изтича амоняк. Междувременно продължава и 24-часовото измерване на качеството на въздуха и водата. Данните показват, че няма завишени стойности, но в района все още се усеща силна миризма. А водите на река Нишава са започнали да се отцветяват заради изтичането, но опасност няма, обявиха властите. А нов инцидент стресна съседите – вагон с фосфорна киселина дерейлира в района на Зайчар. Става въпрос за една цистерна, но тя не се е разляла, предават колегите ни от Н1. Според местните власти няма повод за притеснение, а ситуацията е далеч от тази в Пирот. Съобщи за нова вълна от руски ракетни удари днес по редица населени места, включително столицата Киев. От рано сутринта беше обявена въздушна тревога из цялата страна. Украинските военновъздушни сили обявиха, че Русия е извършила удари с дронове камикадзе и е атакувала Украина от различни посоки с крилати ракети. По информация от президентския съветник Михайло Подоляк, срещу Украина са били изстреляни над 120 ракети. Експлозия е имало в Киев, Харков, както и в района на Лвов. В столицата има прекъсвания на електричеството. Властите в Днипропетровска и Одеска област също обявиха спирания на тока. Междувременно в годишното си обращение към украинския парламент президентът Зеленски заяви, че възстановяването на Украина след войната ще бъде най-големият икономически проект в Европа. Трябва да възстановим от руините територията, в която руските окупатори нахлуха след 24 февруари. По същия начин ще възстановим нормалния живот на територията на украинските Донбас и Крим, които бяха незаконно окупирани през 2014 година. Все още е трудно да се прецени необходимото количество ресурси, но със сигурност можем да кажем, че трябва да дадем приоритет на възстановяването на тези компании, които са били в Украина или са дошли в Украина по време на войната. Тези, които напуснаха руския пазар по време на войната. И това е справедливо. Сърбите в Северно Косово, които вече 19 дни блокират пътища в знак на протест срещу задържането на бивш полицай, ще започнат премахването на барикадите. Това заяви и сръбския президент Александър Вучич. Вчера бившият служител на реда Деян Пантич, чието задържане предизвика протести, беше поставен под домашен арест. Придружен от свои висши помощници и военни служители, сръбският президент пристигна в Рашка, близо до косовската граница, два дни след като сръбската армия беше поставена в най-висока бойна готовност след седмици на ескалиране на напрежението между Белград и Приштина. Не си правете илюзии, че някой се притеснява за положението на нашия народ. Но освен, че послужиха като повод за ожесточени атаки срещу Сърбия, барикадите показаха тежкото положение на сърбите. И това, което постигнахме, е плод на борбата на хората, които издигнаха барикадите. Никога нямаше да постигнем същия резултат без тях. Сега към нагласите за 2023 година, хората по света са по-скоро песимисти, показва последното изследване на Gallup International. И все пак около една трета от хората вярват, че новата година ще бъде по-добра от 2022 година. 20% от българите са на същото мнение, а 27% не вярват, че нещо ще се промени. Надеждите са за икономически просперитет, също не са особено високи. 9% очакват по-добра година за икономиката, 60% очакват трудности, а 23% очакват същата година. Щастието у нас се запазва на почти същите нива, като миналата година и сякаш следва своя собствена различна логика. Тази година 43% у нас казват, че са щастливи, а 11% че са нещастни. 42% споделят, че са някъде в средата, между щастие и нещастие. Минималният дял не могат да преценят. 400 дипломанти от 16 държави официално станаха лекари. Медицинският факултет на Медицинския университет Пловдив връчи дипломите на 72-я си випуск. Къде младите лекари виждат своята реализация, разказва Илян Велков. Доктор Ралица Николова е един от дипломантите на випуска с най-висок успех. Тя от малка искала да стане лекар. Сега завършва с отличен 5,92. Формулата за този резултат според нея е много труд, безсънни нощи, упорство и честност. Още от малко
малка имах желанието да помагам на хората и според мен медицината е един от най-добрия начин. Доктор Николова е склонна да отиде да специализира в чужбина, но е категорична, че иска да работи в България. Надявам се да остана тук. Аз съм българка и искам да спомогна за развитието на България. Доктор Ванеса Георгиева вече е лекар със специалност обща медицина. Решена е да практикува у нас, като специализира педиатрия. Разбира се, че в България никога не съм си мислила да напусна страната си. Мисля, че нашата страна се нуждае от бъдещи лекари. Преди години по-голям брой от младите лекари са виждали своята реализация зад граница, докато сега те предпочитат да работят в България. Доволни сме от образованието в университета и мисля, че излизаме ние много добре подготвени лекари. Сред завършващите има граждани на Великобритания, Германия, Италия, Ирландия, Израел, Нова Зеландия и дори Шри-Ланка. Дипломите на отличниците бяха връчени от ректора на Медицинския университет в Пловдив, професор доктор Мариана Мурджева. Бъдете щастливи, успешни, търсещи и посветени на професията си. За новините на Ново от Пловдив, Илиан Велков. Завършваме с едно коледно предложение за брак. Златното момиче Катрин Тасева каза заветното да на своя приятел, заобиколено от група Дядо Коледовци в центъра на Пловдив. Кой е човекът до нея и кога планират да бъде сватбата? С нея разговаря Василена Гръбчева. В този ден не очаквах предложение за брак, тъй като не е мой празник, това е рождения ден на моя мъж. В първия момент се стреснах малко, защото там, където е охата, подиумът е дървен. И те бяха толкова много хора и почнаха да тропат върху подиума и аз в първия момент се стреснах. Щастие, вълнение, хубави емоции. Кой всъщност е човекът до теб? За мен си е Станислав. Страхотен човек. Не знам, много... имам огромен късмет според мен с този човек. И много го обичам. С какво те впечатли той? С чувството си за хумор на първо място, може би. Много интелигентен човек, много истински човек, много добър. Това ми хареса в него. Какво ти предстои през следващата година? Сватба, може би? Ами, сватбата още не сме решили кога ще е. За новата година си пожелавам здраве. Да бъдем здрави. Всички да са живи, здрави. Не знам, това е най-важното, може би. Друго, всичко друго си имаме. Така се разделяме. Приятен ден!